Най-малко 20 души са загинали след като автобус е излязъл от пътя в Перу. Катастрофиралият автобус е паднал на 150 метра надолу по течението на река Мантаро. Кметът на град Анко Мануел Зевалос заяви, че 18 души са били ранени и откарани в здравен център в близкия град. Продължават разследванията за да се установи причината за катастрофата, но Зевало посочи, че възможната причина е свлачище, което от месеци е препречвало пътя. Според прокуратурата на Перу, безразсъдното шофиране на водачите и превишената скорост са основните причини за пътно-транспортните происшествия в страната.